В таблицата са представени данни за продадените количества от една стока в обектите на търговска верига А през дните от една седмица. Да се изчисли среднодневното количество продадени стоки. Разполагаме с един периоден динамичен ред, а величините на осреднявания показател се отнасят за еднакви еднодневни периоди. Това е основание при определяне на среднодневното количество продадени стоки да се прилага средната хронологична периодна непретеглена величина, която се изчислява по формулата Y средно равно на сума Y върху N, където Y са членовете на динамичния ред, а N е броят на периодите. След заместване в тази формула, като се вземе предвид, че периодите са 7, се получава Y средно равно на сумата от 360, 320, 484 и така нататък до 340 върху 7 равно на 3346 върху 7 равно на 478 броя продадени стоки. Изводът е, че среднодневното количество продадени стоки е 478 броя.